Ще започна с Силви Митева. Защото това е състезател, който Българска федерация по художествена гимнастика последните години не само предоставяше всички възможни най-добри условия за работа, а след отказването на нейната кариера продължава да лансира, думата е лансира, нейното така присъствие в българската художествена гимнастика. След това Силви Митева започна участие в нашите медии, като никога не скриваше да така да подчертае, че много тежко са били условията, при които тя е постигала това, което е постигнала като гимнастичка. Категорично твърдят, че това е откровена лъжа и че това не е вярно. И че на Силви Митева са предоставени всички условия да работи дори повече, отколкото е било необходимо, защото имаше година, в която заради нейни участия във всички състезания, в които тя пожела, ние не можахме да пуснем нито една друга млада гимнастичка. И го заявявам отговорно от тук, от тази трибуна. След нейното отказване, тя поиска среща с мене, защото ние попитахме с Мария Петрова как смята да продължи, как бихме могли да й помогнем, дали като треньор или като съдия. В интервюто си тя казва, че в България повече за нея е нямало място нито като треньор, нито като съдия. Изключително грозна лъжа. Тя каза, че на този етап ще се занимава като съдия и че няма намерение да се занимава като треньор. Попитахме я как точно, защото Мария Петрова, знаете, че е член на нашия европейски комитет, тя е вице-президент на Европейския комитет, може да бъде много полезна, както нашия председател на съдийската колегия. И тя каза, че иска да участва в курсовете, които предстоят за международен съдия. Беше направено и невъзможното, така ще се изразя, защото иначе ще поставя Българска федерация пред световната ни федерация в много неловко положение. Казвам така, беше направено невъзможното Силвия Митева да участва на такъв курс. Тя беше пратена на такъв курс за сметка на наши съдии, доказани утвърдени, един от които е госпожа Красимира Филипова, която казва, че се отказва, за да отиде тя. Това е първият път, в който тя се отказва. Силвия Митева беше изпратена в Англия с три други наши съдии. Там тя не успя да вземе този курс. Наложи се да я пратиме повторно в Москва. Киев. В Киев, извинете. Там взе последна категория, бреве четвърто. Разходите само за Силвия Митева на Българска федерация по художествена гимнастика са 6000 лева. Само за нея. Всичко беше нарушено, за да може да направи Силвия това, което искаше да направи. И ние й подсигурихме всичко. В интервюто тя казва, че Българска федерация й пречи да работи като треньор и като съдия. Много е грозно. Много е грозно. Аз недоумявам как изобщо си е позволила да каже такова нещо. Ще завърша темата с Силвия Митева, че лично аз ще искам от управителния съвет, ние имаме заседание във вторник, да бъде наказана за уронване престижа на Българска федерация по художествена гимнастика. Това ще е моето предложение. И един път завинаги ще се спре всеки да си излиза и да си говори лъжи, каквито си иска. Симона Пейчева с решение на управителния съвет също категорично нарушаване на устава, на регламента на националните отбори, защото е Симона Пейчева. Симона Пейчева беше Българска федерация по художествена гимнастика, има три категории. А, Б и елит категория. Беше допусната да участва във Велико Търново в състезание елит, без да има това право. Това нещо стана с решение на управителния съвет. Там съдействаха 32 съдийки. Имахме три комисии. Моята стратегия за президент, когато аз се кандидатирах, имаше много сериозни реформи, които исках аз в съдийството. Исках България да въведе референтни съдии и гости от чужбина. Това беше първото състезание, в което ние го направихме това нещо. Имахме съдии от чужбина, имахме арбитри и имахме съдии на съдийските маси. Моля? И референтни съдии.
Да, аз казах референтни съдии. Три групи съдии. 32. Симона Пейчева там се класира 7 или 8? 7. 7 се класира. 7. На финалите също се класираше 7-8 на всички уреди. Там не участва Силвия Митева и мисля, че още една от гимнастичките ни, които са в националния отбор. След състезанието Симона Пейчева дойде при мен и ме попита: госпожо, какво мислите? Аз казвам: Симона, очаквах съвсем различна игра. Играеш си, твоите елементи са старите, от преди 4 години. Очаквах нещо по-различно. Коя федерация спря Симона Пейчева? Федерацията коя? Коя е тази? Илияна Раева я спря? Как? Как я спрях? Че нарушихме регламент, и това го знаят всички клубове в страната, за да участва тя директно с класиране в категория елит. С класиране. Това е нарушаване, абсолютно нарушаване на регламент. И единодушно всички гласувахме да й се даде шанс.